продължаваме с Васил Пандов, депутат от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, добър ден. Здравейте. Кажете, защо да гласуваме за вас, пък и за останалите политически партии, при положение, че дори не може да си изберете председател? Причината да гласуваме за нас е много ясно посочена от години в нашата програма. Избора на председател на Народното събрание, не само по Конституция, а и по утвърдените до сега практики, по принцип е функция на първата политическа сила. Това, което виждаме в момента, е едно безсилие на първата политическа сила. То това пак не отговаря на въпроса ми, защото продължава твърде дълго, нали? И хората... Ще дам два примера от миналото. Двата пъти, които се конструира каквото и да било управление през последните 4 години, беше именно с участието на Продължаваме промяната, Демократична България и благодарение на усилията на Продължаваме промяната, Демократична България. Когато си първа политическа сила, ти не можеш да избягаш от отговорност. И няма как, не само казах логически, но и по силата на Конституцията, да се формира едно мнозинство без първата политическа сила да изчерпала своята възможност и своята мандат. Това, което виждаме тази седмица, трябва да кажа, че всъщност разговорите, които започнаха да се водят за декларацията, която ние поставихме много ясно веднага след изборите, започнахме първи ние във вторник тази седмица. Ние поканихме първата политическа сила на среща, но разбрахме от изявления пред медиите, че те няма да дойдат. Това, което се случи е, че те, включително и в петък, господин Борисов се опитва да хвърли прах в очите на хората, че е приел нашите декларации. Подписал е документ. Разбрахме от Иво Мирчев, че всъщност това... Този документ е нещо, което често се случва в практиката на ГЕРБ СДС. Прилича много на това, което е, но не е това, което е. Защото в нашата декларация ние посочваме няколко условия, освен законодателната програма, която не е посочено в документа, който подписа господин Борисов, че е приемат. Тя те първа ще бъде въпрос на преговори и то, ако изберем председател на Народното събрание, посочен от ГЕРБ СДС. Самото условие, първо изберете нашия председател ултимативно и след това ще говорим, не е начина, по който в тази политическа обстановка може да се стигне до избор. Аз това вече го казах, че очевидно според мен на този етап ГЕРБ СДС не искат да се стигне до избор на председател. Има ли сега срещи между вас? Това, което те целят, е може би различни са обясненията. Едно те може би бягат от отговорност и искат да отидат към избори. Другото възможно обяснение, това, което се случило и преди, да нагнетяват едно напрежение, което и вие в момента с това започнахте, как може една седмица да не е избран председател и накрая да се стигне до избор, който е продукт на, виждате ли, понеже не може нещо друго да се случи, дайте накрая да направим нещо, което вие не приемате, но нямаме друг избор. Възможно и това. Срещи водят ли се в момента на... Има ли уговорени такива... Твърди се за екипи, които да са юридически, твърди се за лидерска среща. Докъде стигнахте в това? В момента няма срещи. Мисля, че това е очевидно. От петък до момента нищо не се е променило. Това, което имаше заявка от ГЕРБ СДС, че ще има среща на експертно ниво. От наша страна за момента това не е нито подходящо, нито възможно. Защото, пак казвам, господин Борисов не прие условията да се разграничи от ДПС ново начало. Той подписа един документ, който, пак казвам, много малка част от нашите искания, защото нашите искания са в няколко посоки. Първата е ДПС ново начало да не участват в ръководни органи в Народното събрание. Няма нищо една дума по тази тема. Второто искане е да няма мнозинства с ДПС ново начало. Отново нито една дума по тази тема. И третото ни искане е ДПС ново начало да не участват и с номинации в избора на регулатори и други органи, като Висш съдебен съвет. И за това няма една дума. По принцип, знаете, че всичко е в детайла. Това, което господин Борисов, пак повтарям, направи тази седмица, той лавира. Виждаме, че ГЕРБ СДС е в изолация в момента. Включително не може да си позволи неговия партньор ДПС ново начало да ги подкрепят. И на този етап няма и уговорени срещи. Сега трябва да кажем, че той каза, че няма да се коалира и с двете ДПС-та. Не само с ДПС ново начало. Това го заяви пред медиите. Да, но така, това няма значение. Тоест, към момента, в сряда, когато имате ново заседание на Народното събрание, ние ще си повторим това, което наблюдавахме в петък. Така ли? Така ли изглежда към момента или към момента няма промяна.
но до сряда има много време. Поради това на председателски съвет се взе решение да бъде следващото заседание в сряда. Това, което ще се случи до сряда, е, предполагам, че или ГЕРБ СДС ще поемат някаква отговорност, ще намерят някакъв по-конструктивен подход, или ще може да се повтори същото. Добре, през седмицата вие внесохте до Конституционния съд жалба с много нарушения, изборни нарушения. Признавате ли в тази връзка, че беше грешка решението за така наречената домова книга и служебния кабинет? И Борислав Гуцанов ви попита, не знам дали имахте възможност да го чуете, защо Продължаваме промяната Демократична България не сте ги подкрепили в тази връзка? Връщане правомощията на президента по отношение на служебния кабинет. Да, това са две отделни теми. На първо място, относно искането до Конституционния съд за изборите, нашата позиция беше, както и всъщност на много други парламентарни групи, всъщност освен въпросните, много е знаково тук, че например ГЕРБ, СДС и ДПС новоначало не виждат проблеми в тези избори, но както видяхме, всички други парламентарни групи по един или друг начин подписаха или искаха да подпишат тези искания. Причината е, че в момента така има различни говорители, които казват, ами да приемем резултатите от изборите такива, каквито са. Всъщност това представлява една гавра с демократичното общество и с устоите на нашата конституция. Жалбата, която искането, по-точно, което внесохме, сме обобщили, както посочихме, различни нарушения конкретни в 4 различни групи, които ги установихме както от публичните данни. Публичните данни имам предвид публикуваните видеозаписи от Централната избирателна комисия, паметта на машините, която също са публикувани от резултатите от Централната избирателна комисия, така и от данни от нашите членове на секционни комисии, наблюдатели, застъпници за други конкретни нарушения в множество секции. Това, което ние поискахме, е преброяване на различните групи нарушения, т.е. Конституционният съд в момента, той има такава практика, разбира се, би следвало да определи вещи лица, които да проверят резултатите, да извършат ново преброяване. Включително имаме и едно искане на всички секции да бъде извършено преброяване, тъй като считаме, че методическите указания на ЦИК не са спазени. Това, което ще последва по изборния кодекс, има и практика в миналото на Конституционния съд, е след като се получи резултатите от това заключение, Конституционният съд го приеме евентуално, Централната избирателна комисия следва да приложи отново метода за разпределение на мандатите, който е възприет в нашия изборен кодекс, и да обяви с решение евентуално нови резултати. Защо не подкрепихте БСП по темата за служебния кабинет? Не го подкрепихме, защото нашата позиция не е променена от момента на гласуването. Това, което имах възможност да обясня на няколко места тези дни, е, че всъщност това, което виждаме в момента, е един въпрос, един проблем пред българското общество, който е по-скоро персонален, а не институционален. Когато тези промени бяха приети, те търсеха един баланс. Баланс между властта на президента с... Ама те пак бяха направени заради президента и вашите критики към президента по това време. Не беше ли така? Да, но пак казвам, те търсеха един баланс. Това, което ние предложихме, под една или друга форма го има и в други конституции, не само в нашата. Тоест, тази промяна, знаете, се обсъждаше за гръцкия модел, където е възприет. Под някакви форми има и в други конституционни уредби. Тоест, когато се назначава такова преходно правителство, включително и Съвета на Европа, имаше препоръки да има някакъв баланс. Това, което виждаме обаче в България, е за пореден път, че имаме сериозен персонален, а не институционален проблем. Тоест, че лицата, които са заемали тези длъжности, които са избрани от определени мнозинства, не отговарят на критериите за избора им. Затова е едно от нещата, които имаме, включително декларацията, с което господин Борисов не се съгласява, и според мен Певски никой няма позволи да се съгласи, е избора на нови регулатори. Избора на нови членове на Висшия съдебен съвет да бъде поставен на изцяло нова основа, или както популярно сега да го наричаме, мача да не бъде решен предварително. Затова говорихте, да, и в предишното Народно събрание много, но служебния кабинет трябва ли да се върне такъв, какъвто беше към президента? Не успявам да се ориентирам в вашата позиция. Трябва ли да разширяваме домовата книга? Какво да правим? Нашата защото позиция... доволни ли сте от това, което стана нашата сега? Очевидно позиция... нещо, му спорвате изборите. Разбира се, че не сме, но пак ви казвам тук, аз мисля, че си изразих ясно, но вие не ме разбрахте. Уредбата в Конституцията, ние не променяме своята позиция, но домовата книга трябва да се попълни от това Народно събрание, защото знаем, че в момента
има лица, които даже подадоха оставка, по някаква причина се притесниха, че са в тази домова книга. Други лица, като Андрей Гиро, бяха елиминирани от същите сили, които стоят в момента за това, че този премиер има дом. Тоест пак трябва да има домова книга със същия този състав. Важни са да се попълнат свободните позиции при омбудсмана и така много. Но попълнени по начина, който трябва да бъдат попълнени. Това да са хора с интегритет, които да не са политически така обвързани. По принцип, председател на Сметната палата по всичките правила и на Европейския съюз и на Бърн не би трябвало да е политически обвързан, но това, което видяхме, че не е така. Обаче пък начинът, по който се организират конкурси и се назначават хора на публични длъжности през последните години, показва, че всъщност когото и да сложите, той все ще е вързан с някоя партия, нали? Това, което... И все ще има съмнение за него. Ами не съм съвсем някак съгласен. Някак не се справяме с тези процедури. Понякога се справяме. Ето, понякога. Виждате... Да, ще дам пример. Ще дам два примера. Ето виждате кандидатурата ни за член на Конституционния съд. Десислава Атанасова. Не говоря за нея. Тя не беше нашата кандидатура тогава. Подкрепихте я. Така е. Нашата кандидатура беше на съдия от кариерата, който е бил председател на Съюза на съдите с безупречна репутация. Управителя на НЗОК. Човек, който не е политически обвързан, който имаше изцяло професионална кариера, който също до момента не показва абсолютно никакви политически пристрастия. Тоест, не е невъзможно това да се проведе. Това, което ме притеснява е, че в обществото се създава това впечатление, че България не е способна да се движи по правилата на развитите демокрации, и това не е случайно, което се създава. Самия вас въпрос го предпоставя. Това се дължи именно на тези сили, които действат разрушително, защото в момента има много политически сили, които разчитат на разделението, които разчитат на демагогията, и това в крайна сметка води до ниска избирателна активност и до стигнало почти до нулата доверие в институциите. Първан Симеонов слушах тази сутрин. Той каза, че революцията срещу Пеевски и Борисов е приключила с победа на Борисов и Пеевски. Спомена за жертвата Иван Гешев. Няма значение. Защо се оказа така? Не мога да кажа. Аз не съм коментирал мнението на господин... Не съм слушал интервюто на господин Първан Симеонов. Той също тази година много интересно си промени така позициите, откакто се промени собствеността на една социологическа агенция. Така че не мога да коментирам, но със сигурност това, което виждаме, е, че Пеевски и Борисов не са спечелили. Защо? Защото моето мнение... Това се посочва, между другото, както от самия господин Борисов, така и от всички други сили, включително и Възраждане, че управление, в което не участва политическата представителство на така наречената демократична и либерална общност, която в момента това е представителство се за момент е на Продължаване на промяната Демократична България, такова управление нито е възможно, нито ще бъде стабилно. Ние като представители на тази общност никога няма да приемем това, че господин Борисов или господин Пеевски са победили. И включително видяхте как господин Пеевски вече и публично се изпуска нервите, това, което се случи в Народното събрание. Т.е. той не е убеден, че е победил. Вие говорите за спречкването между Кирил Петков и Делян Пеевски в петък. Да. Всички го излъчиха. Това не беше ли някаква театрална сценка за електората и от двете страни? Не беше. Искрен беше този спор. Абсолютно. Аз, доколкото видях в залата, ние трябваше да пристъпим към третото гласуване. Господин Пеевски започна тази вербална, абсолютно неприемлива за конституционната уредба и за поведение в пленарна зала поведение, но всъщност за него институциите нямат никакво значение. Дали ще е Народно събрание, дали ще е главен прокурор, той гледа на тях единствено като на средство за управление. И всъщност това, което виждаме, е хората, както много интересно, че когато се обявиш, че си близко до хората и когато управляваш от името на хората, това сме го виждали. Когато узурпираш всъщност волята на хората, ти се обявяваш, че действаш от името на народа. Няма нужда да обяснявам защо и как. Всичките диктатори действат по този начин. И това, което виждаме с овладяването на институциите и използването на всички възможности на либералната демокрация, обаче по грешния начин, е една пълзяща диктатура, която е възможно да се случи, но за разлика от мнението на господин Първан Симеонов, аз съм убеден, че българското общество няма да го допусне в крайна сметка. Възраждане ви кани на среща. Ще отидете ли в сряда?
Ние получихме покана за тази среща, която се предлага обсъждане на съвместно управление. Ние съвместно управление с Възраждане няма как да обсъждаме поради основополагащи разлики в нашите ценности, включително същите тези ценности, които са в основата и на нашата конституция, което се вижда от множество актове, включително демонстрациите пред Народния театър, ограничаване на основни права. И по тази причина, мисля, че не знам дали сме изпратили отговор, но в такива разговори ние не можем да участваме. Правителство с премиер... И всъщност да кажа само, че това е също опит и от страна на Възраждане, да излязат от ситуацията, че не се предлага нищо в Народното събрание. Това е едно обличане на вниманието. Някак се получава, че всеки се среща с всеки от партиите в парламента. Не знам дали това е ползотворно. Ами, ползотворно е до толкова, доколкото пак казвам. Всъщност има едно обединяващо, една обединяваща нишка между всички. Би трябвало да има, но всъщност и няма, но би трябвало да има. Тази обединяваща нишка до момента ние постигнахме 86 народни представители, които се съгласиха. Включително ИТН подписаха тяхното ръководство, нашата декларация, както и ние тяхната за мъртвите души. Тоест ние в момента имаме едно група от 86 народни представители, които много ясно искат елиминиране на влиянието на превзетата държава в управлението и законодателна програма, която е конкретна. Така че в този смисъл това, което обединяваща нишка е, че според мен всички ние би трябвало да работим за България, за интереса на България. Но не съм убеден, че при някои политически лидери, като господин Борисов и господин Певски, интереса на България на първо място, а не по-скоро желанието да управляваш България. Това са две много различни неща. Правителство с премиер Борисов, възможно ли е? Не. Не бихте подкрепили такова? Не, ние много отдавна сме казали каква е нашата единствена възможна визия. Нашата визия, тя не е променена, е за правителство, което има конкретна програма и което е с равно далечен премиер. Мисля, че това много пъти сме го обяснявали. Отново. Държите си на това и да, в това Народно събрание. Да, предложението ви за такъв равно далечен премиер, какво е? Защото се оказва, че трудно се намират такива хора. Разбира не могат да се намерят. Разбира се, че е трудно. На този етап имена не сме обсъждали на ниво парламентарна група, но когато се стигне, ако се стигне до този разговор, защото пак казвам, този модел работи в утвърдени демокрации като Франция, знаете, там такъв беше подходът след последната криза, в Италия и други държави. Да, много хора казват, ние не сме Франция и Италия, но в крайна сметка ние сме в Европейския съюз, защото споделяме същите ценности като Франция. А дали няма да се окажете изненадани, защото и в предишното управление бяхте с Борисов, твърдяхте, че ваши са министрите, само една Мария Габриел, после се оказва, че не е точно така ситуацията. Да не се озовете пак в същата ситуация. Пак казвам, в момента това е вариант за изход. Друг вариант ние не виждаме, но варианта, който удреш по масата като герой от гръцката митология и казваш или действате така, както аз искам, или няма да се случи. От друга страна, бившият ти партньор демонстрира, че може за един ден да изгони три държавни институции, т.е. това е един, една демонстрация на абсолютизъм, държавата това съм аз, даже и когато аз очевидно не управлявам с никой, ние това няма да го приемем. Сега ще продължим и по тази тема. Благодаря ви, Васил Пандов. Продължаваме Промяната, Демократична България. Благодаря. Yeah.